Stellantis току-що обяви затварянето на 15 фабрики из цяла Европа. Volkswagen ще спре производството в германските си заводи за първи път от 87 години непрекъсната история. Продажбите на Nissan на европейския пазар се сринаха с близо 50% само за един квартал. Спад, който никой не очакваше. А Ford практически изцяло напусна пазара на леки автомобили на континента, фокусирайки се само върху пикапи и търговски превозни средства. И не, това не е просто временна рецесия, от която ще се възстановим. Това е масово измиране, апокалиптично събитие за автомобилната индустрия, каквато я познаваме. 9 марки автомобили, които мнозина смятаха за абсолютно недосегаеми. Компании, които десетилетия наред доминираха по европейските пътища, сега се борят за оцеляване на изкуствено дишане. А те изпълнителните директори тихо продават акциите си, прехвърляйки милиони извън собствените си фирми, като плъхове, бягащи от потъващ кораб. Дилърите затварят стотици магазини всеки месец, оставяйки цели индустриални зони напълно пусти. А изтекли вътрешни документи, които стигнаха до пресата, рисуват толкова мрачна, толкова опустошителна картина, че изглежда като предварително погребение на европейската автомобилна индустрия. Затова закопчайте колана и нагласете огледалото за обратно виждане. Защото днес ще се гмурнем без филтри в 9 марки автомобили, които вероятно няма да оцелеят отвъд 2026 година. Ще анализираме реалните числа, катастрофалните корпоративни решения и пазарните тенденции, които тласкат тези гиганти право в финансовата бездна. Но преди да продължим, харесайте видеото и се абонирайте за канала. А за да не пропуснете следващите клипове, където ще разнищим в дълбочина кои автомобили наистина си заслужават парите и кои ще ви оставят насред пътя с фактура за ремонт по-скъпа от самата кола. Сега нагласете седалката на шофьора, погледнете напред, защото това едва започва. Европейският автомобилен пазар не просто преминава през временни трудности. Той буквално е на ръба на най-големия срив от Втората световна война насам. Продажбите на нови автомобили са спаднали с 18% в сравнение с нивата преди пандемията. Но това тревожно число е само върхът на айсберга от много по-дълбок проблем. Китайските производители вече контролират около 11% от европейския пазар на електромобили. И този процент расте експоненциално всеки квартал, поглъщайки пазарен дял като на шведска маса. Междувременно производствените разходи в Европа скочиха с над 40% през последните 3 години, точно когато потребителското търсене се срина заради галопиращата инфлация и исторически високи лихвени проценти. Днес средният европейски шофьор държи колата си цели 12 години, в сравнение с 8-те години, които бяха норма преди едва десетилетие. А защо се случва това? Отговорът е прост и жесток. Обикновените хора просто не могат да си позволят нови автомобили на сегашните цени. И за да се влоши още повече ситуацията, новите регулации за емисии, наложени от Европейския съюз, които влизат в пълна сила през 2025 година, тласкат цените на автомобилите още нагоре, правейки ги недостъпни за средния гражданин. Автомобилните марки са принудени да инвестират буквално милиарди евро в разработка на електромобили, които, да бъдем честни, повечето европейци нито искат да купуват, нито са готови да приемат. Инфраструктурата за зареждане не съществува, цените са непосилни, а автономията все още е реален проблем. Резултатът от тази перфектна буря е масова вълна от корпоративни фалити, затваряне на исторически фабрики и отчаяни сливания, които прекрояват изцяло картата на автомобилната индустрия. Затова се пригответе, защото сега ще прегледаме една по една 9 марки автомобили, на които буквално им изтича времето. Започваме с номер 9. DS Automobiles. Да, тази френска марка, която, да бъдем честни, никой не е поискал да се създаде на първо място. Stellantis пусна DS с амбицията да се състезава директно с германските гиганти BMW и Mercedes-Benz, искайки да създаде своя версия на европейския лукс с френски акцент. Но жестоката реалност на пазара показва, че DS е просто финансова черна дупка, която поглъща милиони евро всеки квартал. През 2024 година DS продаде едва 41 000 автомобила в цяла континентална Европа.
За да го поставим в перспектива, която наистина удря, BMW продава точно толкова само от модела серия 3 на всеки 60 дни. Разликата е огромна. Всеки дилър на D продава средно само 18 автомобила на месец, докато финансовата реалност изисква поне 50 единици месечно, за да не работи на загуба. И ето частта, която наистина боли. Изтекли вътрешни документи от Stellantis разкриват, че DS губи около 4200 евро на всеки продаден автомобил, дори след приспадане на маркетинговите и разработъчните разходи. Самите дистрибутори го признават в частни разговори. Марката е клинично мъртва, само дето никой още не е подписал акта за смърт. А те всъщност висши менеджери в Stellantis вече намекнаха на инвеститорски конференции, че DS ще бъде напълно погълната от Citroën към средата на 2026 година. С други думи, DS ще престане да съществува като независима марка и ще се превърне просто в ниво на оборудване в друга. Тъжен край за марка, която се роди с претенции да бъде новият френски лукс. Номер 8 в нашия списък е Lancia. Днес Lancia е практически забравеният призрак на Италия. Марка, която някога пишеше абсолютна история в световните рали шампионати през 80-те, но сега едва диша със собствен живот. Няма истински комерциален успех от средата на 90-те насам. През 2024 година Lancia продаде само 38 000 единици общо и всички, абсолютно всички, от един единствен остарял модел стария Y, който вече изглежда повече като носталгичен спомен на колела, отколкото модерен конкурентен автомобил. Извън границите на Италия, Lancia практически не съществува в съзнанието на потребителите, а в самата страна едва оцелява благодарение на възрастни клиенти, които купуват от емоционална лоялност. Най-новият им опит за възраждане, новият електрически Y, пуснат с голям шум, продава едва 200 единици месечно в най-добрите си моменти. За да го сравним по начин, който боли. Mercedes-Benz продава точно толкова само от модела клас А на всеки работен ден. Разликата е астрономическа. С едва 160 действащи дилъра, които освен това споделят пространство с Fiat и още 14 марки от огромното портфолио на Stellantis, финансовите сметки просто не излизат. Няма ясна идентичност на марката, няма дефинирана целева аудитория и най-вече няма млади клиенти, които да се интересуват. А че всичко сочи ясно, че Lancia ще изчезне от европейския пазар през 2026 година. Краят на марка, която някога беше синоним на италианска елегантност. И ето една малка изненада, която мнозина не очакваха. Infiniti, японската луксозна марка, която никога не намери своето място. Да, официално Nissan изтегли Infiniti напълно от Европа през 2019 година, признавайки провала си, но сега японската централа упорито настоява да я възроди като чисто електрическа и премиум марка. Основният проблем е, че абсолютно никой не я иска обратно. През 2024 година Infiniti продаде по-малко от 400 единици в цяла Европа, докато харчеше над 50 милиона евро годишно, само за да поддържа административните светлини. Буквално струваше повече да държат дилърите отворени, отколкото приходите от продадените автомобили. И все пак, пренебрегвайки всякаква финансова логика, Nissan планира пълно рестартиране на марката през 2026 година като премиум електрическа. Но да бъдем напълно честни, това е просто скъпа корпоративна илюзия. Нямат абсолютно никаква установена мрежа от дистрибутори, нито изградена клиентска лоялност, нито дори следа от релевантност. Infiniti вече се срина зрелищно на огромния китайски пазар и загуби над 35% от дела си в САЩ. Така че за 2026 година Infiniti вероятно ще съществува само маргинално в Близкия изток, може би като бутикова марка за електромобили с ярки дизайни, които никой не е поискал. Номер 6 в нашия списък е Алфа Ромео. И тук стъпваме на емоционално деликатна територия, защото Алфа Ромео е този италиански производител, който прави автомобили толкова красиви и естетически, че ти разбиват сърцето. Буквално те влюбват
и разочароват едновременно. Аго, това е перфектната марка, където разюзданата италианска страст се сблъсква фронтално с студената финансова реалност. Защото, да бъдем честни, всички обожаваме да караме Алфа Ромео, но почти никой не е готов да ги купи нови. През 2024 година Алфа Ромео продаде едва 48 000 автомобила в цяла Европа. За контекст, BMW продава точно толкова само от модела серия 3 за само 3 седмици нормална работа. А звездните модели на Алфа Ромео, красивият седан Джулия и SUV Stelvio заедно продават по-малко единици месечно от среден японски компактен модел от масовия сегмент. Предполагаемият голям спасител на марката, новият компактен SUV Tonale, също не вдига главата в реалните продажби. Продава средно само 1100 единици месечно, което е буквално по-малко от 1/10 от продажбите на Mazda CX-5. А че това е пълен комерциален провал, макар да трябва да признаем, че има истинска италианска кожа и приятно управление. Stellantis публично обеща да инвестира над 30 милиарда долара в електрификация, но когато погледнеш реалните числа, на практика са отпуснали по-малко от 2 милиарда. Всеки нов обещан проект се забавя безкрайно или се отменя тихо. Междувременно мрежата от оторизирани дилъри буквално се разпада месец след месец. Много анализатори в индустрията вярват твърдо, че Алфа Ромео ще бъде напълно слита с Масерати или дори с Джип през 2026 година. Може би историческото име ще оцелее в някой модел като специален пакет, но Алфа Ромео като напълно независима марка вече е на изкуствено дишане, чакайки окончателното решение. Номер 5 в списъка е Jaguar. Jaguar – вечният фаворит на ентусиастите. Дете, който необяснимо реши да се самоунищожи корпоративно по най-зрелищния възможен начин. Няма по-мек начин да се каже. Марката официално обяви, че ще премахне всички настоящи модели от пазара и ще стане 100% електрическа до 2026 година, с годишно производство, ограничено строго до само 100 000 единици глобално. Звучи модерно на хартия, амбициозно в презентациите, но също така звучи като пълна стратегическа лудост, когато 95% от сегашните ти клиенти все още не искат електромобили. През 2024 година Jaguar едва успя да продаде 31 000 единици в цяла Европа и това наистина боли, ако си спомним, че само преди няколко години продаваха 78 000 годишно. Спадът в продажбите е абсолютно жесток. Оторизираните дилъри буквално са бесни. Или защото марката планира да затвори почти всички физически точки за продажба и да работи главно онлайн, оставяйки само 50 центъра за преживяване в целия континент. Останалите стотици дистрибутори с десетилетия история отиват към фалит. И най-тъжното, дори Land Rover, сестринската марка в същата група, публично се дистанцира от Jaguar. А когато собственият ти брат не иска да те свързват с теб, значи краят вече е написан. За 2026 година Jaguar в най-добрия случай ще бъде ултра-ексклузивна бутикова марка, може би продавайки едва 5000 автомобила годишно или просто ще престане да съществува. И ако трябва да залагам, бих казал, че вторият сценарий е много по-вероятен. Номер 4 в нашия класация е Масерати. Европа, САЩ, все едно кой континент, Масерати е в интензивно финансово лечение навсякъде. Корпоративният пациент от над 2 десетилетия се опитва отчаяно да възроди миналата си слава, но този път вече няма пулс. През 2024 година марката с 3 забеца продаде едва 8200 автомобила в цяла Европа. За перспектива, Бентли, която таксува буквално двойно по-високи цени на автомобил, продаде значително повече единици. Новият им звезден модел MC20, суперспортният автомобил, който трябваше да спаси имиджа на марката, вече загуби 30% от стойността си на вторичен пазар само за една година. Stellantis, майчината група, вече се умори от финансовото кръвотечение, рязко съкрати 100 милиона евро от бъдещи инвестиции и ясно заяви, че бъдещето на Масерати няма да бъде като независим производител. За 2026 година всичко сочи, че Масерати ще се превърне просто в дизайнерска марка,
Ата е използвана за специални версии на Jeep или Alfa Romeo, но вече няма да бъде истински производител със собствени платформи. Марка с историческо значение, която някога представляваше италианската спортна душа, днес е само скъп лого, залепено върху носталгия. Номер 3. И тук нещата стават сериозни. Нисан. Спадът на Нисан в Европа е толкова бърз, че изглежда като сцена на забавен кадър от филм за катастрофа. През 2006 година продаваха над 543 000 единици годишно, но през 2024 година едва стигнаха до 247 000. Това не е временен спад. Това е тотален структурен срив. Историческите фабрики затварят окончателно, центровете за изследвания свалиха кепенците, а марката намали операциите си в Европа с 75% за по-малко от 5 години. Самите японски шефове признават вътрешно, и че Нисан стратегически се изтегля от Европа, за да се фокусира върху Китай. Дилърите са огледало на бедствието. От 2800 точки за продажба, сега са малко над 1000, а за 2026 година ще останат едва 400. Повечето ще продават електромобили, проектирани в Китай с табелка Нисан отгоре. Краят на японския век в Европа. Honda вече си тръгна. Mitsubishi също. А сега Нисан гаси лампите и излиза през задната врата. И стигаме до най-напрегнатия момент във видеото. Двата последни оцелели. Или по-точно, двата следващи паднали. Номер 2. Chrysler. И тук влизаме в уикенда на марка с изкуствено дишане. Технически Chrysler все още съществува в Европа, но само на хартия. През 2024 година продадоха 187 автомобила. Не стотици хиляди. 187 индивидуални превозни средства. Остава само миниванът Пасифика, който никой не купува, и седанът 300, който е по-мъртъв от факса. Но най-абсурдното е, че Stellantis планира да прекръсти Peugeot 508 като Chrysler за европейския пазар. Да, френски Peugeot с американско лого. Смешно е, слабо казано. За 2026 година Chrysler дори няма да има собствен уебсайт. Ще оцелее още малко, но само като счетоводен трик. Призрачна марка, използвана за кредити по емисии. Името ще продължи да съществува на хартия, но душата на марката отдавна е угаснала. Номер 1. И стигаме до шокиращия финал. Stellantis. Гигантът, който е твърде голям, за да оцелее. Може да звучи невероятно, но Stellantis, компанията, собственик на половината марки от този списък, е на ръба на имплозия. Има 14 различни марки, над 260 000 служители и 39 милиарда евро дълг. Аз империята се срива под собствената си тежест. Само през 2024 година продажбите спаднаха с 27%, а акциите се сринаха с почти 50%. Източници в Европейската комисия вече признават, че се подготвят за възможно контролирано разглобяване през 2026 година. Най-вероятното бъдеще е Peugeot, Citroën и Opel да оцелеят, но вероятно под китайска собственост. Fiat ще бъде погълната. Jeep и Ram ще се върнат под американски контрол, а всичко останало ще изчезне. Това не е временна рецесия, това е тотален колапс. През 2026 година европейският автомобилен пейзаж ще бъде неузнаваем. Китайските марки ще контролират над 1/4 от общия пазар. Милиони ще загубят работата си. А континентът, който измисли автомобила, вижда как собствената му индустрия умира. Затова, ако днес имаш кола от някоя от тези марки, а и съветът ми е прост. Продай я сега, докато още струва нещо. А ако работиш за някоя от тях, обнови автобиографията си веднага, защото това не е предупреждение за бъдещето. Колапсът вече се случва в реално време. Сега ми кажи в коментарите коя от тези марки според теб заслужава да оцелее. Четете тук долу и както винаги, абонирай се, харесай и сподели видеото, защото следващата домино плочка може да падне много по-рано, отколкото си представяме. Пази се на пътя, шофьоре, и се виждаме в следващото видео.